Думите на Господ Исус Христос. Да не се смущава сърцето ви. Вие вярвате в Бога. Вярвайте и в мен. В дома на отца ми има много обиталища. Ако не беше така, аз щях да ви кажа. Защото отивам да ви приготвя място. И като отида и ви приготвя място, пак ще дойда и ще ви взема при себе си. Така че където съм аз, да бъдете и вие. А вие знаете къде отивам и пътят знаете. Тома му казва: Господи, не знаем къде отиваш, а как да знаем пътят? Исус му казва: Аз съм пътят и истината и животът. Никой не идва при Отца, освен чрез мен. Ако бяхте познали мене, бихте познали и Отца. От сега го познавате и сте го видели. Филип му казва: Господи, покажи ни Отца и достатъчно ни е. Исус му казва: Толкова време съм с вас и не познаваш ли ме, Филипе? Който е видял мен, видял е Отца. Как казваш ти: покажи ни Отца? Не вярваш ли, че аз съм в Отца и че Отец е в мен? Думите, които аз ви казвам, не от себе си ги говоря, но пребъдващият в мен Отец върши своите дела.